Днес е началото на Божието благоволение и проповедта за спасението на човеците. Храмът Божий Дева тържествено се явява и на всички предизвестява Христа. Към нея и ние веле гласно да възпеем. Радвай се, изпълнение на промисъла на Създателя. Днес е началото на Божието благоволение и проповедта за спасението на човеците. Храма Божий Дева тържествено се явява и на всички предизвестява Христа. Към нея и ние веле гласно да възпеем. Радвай се, изпълнение на промисъла на Създателя.